благослови. Добре дошли в Божия дом. Взимно време се потим на това хубаво място. Бог да ни благослови. Амин. Слава на Господа, че ни дал това. Амин. Продължаваме темата за сънища и видения, как да ги разбираме, как да ги тълкуваме. Да правим разлика между нещата, да различаваме естествените сънища от духовните, т.е. душевните сънища от духовните, да разбираме значението на кошмарите в живота, да разбираме сънищата в живота на Божии хора. И започнахме да говорим за Гидеон. И аз си мисля, че сме казали всичко. Но не сме. Бог все нещо изважда. Той продължава да изважда от Словото. Аз даже се изумих, че даже за темата в неделя, понеже знам, че понякога хората си мислят, че не може демоните да са еди какво си, те сигурно са на това другото, де другите казват. Но демони са точно това, за което проповядва църквата. И намерих нещо много общо между ада и това, което демоните правят горе и това, което им се случва, когато срещат Божи хора. Интересно, по принцип знам някои от характеристиките, доста от характеристиките на демоните, но една характеристика е, за която много почти сме говорили, но ще говорим в неделя. Така че дано да сте свободни, да може да бъдете в неделя. Аз мисля, че разбрах кои са сухите и безводни места. Не защото съм го знаел, а защото го проумях. Просто Бог ми даде да го проумея. Да поговорим за Гидеон, за неговите сънища отново. Но мисля така, да направя нещо като план на всичко това, което се случи всъщност. Как се стигна до там, Бог да издигне един човек с не особен происход, да не кажа така, той е светска дума, разбирате. Знаете, че за Бог как хората са равни, но говорим от другата гледна точка, как ние се виждаме. Ако се виждаме както Бог ни вижда много добре, но понякога нещата, които казваме за себе си, не представляват Божията гледна точка. Така ли? Така е. Аз съм един като ти на температура. Сигурно 10 пъти изповядах, че съм изцелен в ранените на Исус. Стоях и само това. И точно за ден и половина всичко свърши. Но никой не вярвайте на лъжите на дявола. Много мами. Но за да покрие новопостъпилия ви глад по отношение на нечистите духове, ще направим малко връзка. Понеже дойде за един глад и ще го задоволим само от другата страна, от към Гидеон. Представете си Израел, обърнат към идолите. Следва чужди богове. Идоли навсякъде. Ашери, високи места, разни там дъбрави направени, самите дървета така издялкани като идоли. Представете се, в домовете на семействата има такива. Интересно, че хората обвиняват Бог, защо мадианците, пък и някои от източните народи и жители, че амаличаните, откъде на къде? Ти казва, нали си наш Бог, какво става тук сега? Защо,
Защо като дойде време за жътва, те го живат. Когато земята започва да дава своите рожби, минават мадианците, обират всичко. Обират животните, като посеш, говедата, всичко, всичко. И това много ми напомня, много ми напомня за това, как дяволът краде плода в живота ни. Интересно, че мадианците само докато имало реколта, стояли на шатри и ушатрали всичко. Като свършвало всичко, като оглозгали всичко, пак са прибирали. Просто правили набези. Знаете ли колко е разстоянието? То не е точно разстоянието, но колко малко дели от това някой да идва и да те съсипва и от това да станеш роб на някого. Аз си мисля следното, че колкото по-често да не бъде губим плодовете на духа в живота си, това е знак, че има идоли в живота ми. Нещо по-скъпо от Господа има и по-кревнува. Има ли идоли, Сатана ще краде от нас. Както мадианците крадяха, убираха. Евреите сеят, мадианците даже и жънат. Чакали да приберат жътвото, да го вършеят, да се отдели плявата в жътвото. Даже когато Гидеон бива посетен от Господа, той се крил в един лин, такова място, където се чука гроздо ямо за лин. И там се крил и чукал и гледал да прибере да скрие някъде жито, защото ако дойдат мадианците, ще вземат жито и ще стоят гладни, пък и мога да обратят гладни. И си викам какво нещо. Идоли. Идола поражда слабост в живота ни. Идолите позволяват на Сатана. Ето вижте, Бог има съвет с Израел, обаче те се обръщат към други богове. И Сатана е това. И помита. Какво може взема? И още по-лошо, ако остане. Защото като вземе, което пак е лошо. Но ако влезе вътре, и завладей живота ти. И после, Господи, ти си обещал. Ами ти спомниш ли си, че имаш завет с Бога? Спомняме ли си това? Че идолите отварят врата на враговете на душите ни. Добре, да погледнем Словото на Бога и продължавам да говоря. Аз много съм развълнуван от тази тема, защото си казвам, една от най-сериозните причини за робства е било идолопоклонството. Бог казва, ти бълстваш с други богове. Резултата, вижте, щом има идоли, ти почваш да правят това, което правят другите народи, които имат същите идоли. Знаете, за тези идоли има духовни сили, началство и власти. В момента искам Бог да ви покаже за две неща ми е показал, за началствата и за духовните сили на нечестието, но искам да Бог да ми даде да разбера за господствата и за силите, и когато Бог ми ги откри, тези неща ми ги разкриш и ми ги споделя. Ама ако искате, сега мога да кажа за тези дете. Скоба. Началства, спомних си, когато обвиниха Исус, че изгонвал демоните чрез началника на бесовете. Тоест, началствата са
Значи началника на безсветия, началника на еди кои си ангели, там на духовни попаднали ангели. Това са началства. Не сте ли забравя, че много места пише нечисти духове? Тоест, духовните сили на нечестието са демоните. Те затова се споменат и най-накрая там, като се изброяват. Духовни сили на нечестието. Остава да уточним власти и господства. Има една възможност. Или господства да са както княза на Персия, който противостоеше в молитвата на Данаил, ангела, който искаше да дойде да помогне, 21 дена събиха във второ небе, събиха, воюваха. И чак тогава дойде отговора. Така че княза на Персия може да се сметне или към власт, или към господство. Но това трябва да се изследва писанието много внимателно, за да се разбере. Добре, значи началствата са тези, които вие нали си имате началници там на работа? Началник цех, началник корпус. Да. Ето Вилзевул казва, това е началника на Бесовете. Интересно, развълнувах нещо. Интересно е, откъде са знаели, че Вилзевул е началника на Бесовете? Защото Исус не каза, че той не е. Да не би да се окаже, сега не са съветите, които ще кажа, но не мога да го кажа по друг начин, защото така мога се изразявам. При транслитерацията на тази дума може да не е Велзевул, а може да е Ваалзевул. Тогава ще направим връзка с Ваал, който е най-разпространение езически бог на всякъде. Било с всичките му разновидности на това име. По един... Вижте, същия бог, го знаете, го има в Рим, в те сам, че името е сменено. Но той си е пак Ваал. Ваал, Астарта, Ел. Сатанинска троица. И виждаме седми стих. Извинявам се. Съдии, 6 глава, 7 стих. Извинявам се. И когато израелитяните извикаха към Господа поради мадианците, тогава Господ изпрати на израелитяните един пророк. Знаете ли кое е интересно? Че изобщо не казват как се каза пророка. Защо някъде пише пророк, Божи човек и не се споменават имена? Ами, брати, си сте по-важно, какво казва Бог, а не кой го казва. Ще кажеш, брат, обаче на други места се споменават Илия, Самуил. Там другите... Да не ги изборявам, че са много. Вижте пророци, които са имали по-отредена, по-голяма роля в живота на нацията Израел. Техните имена са споменати. Но някой, който е дошъл с пророчество, и той е било записано, Бог не е счел за нужно да пише кой. Значи те извикаха към Господа. Това обаче означава, че те са покаяни. Не пише да са покаяни. Даже търсиха да хванат Гидеон, за това, че махна ашерата, махна идола от дома на баща си. Явно се е виждал там някъде пред къщата, не било нещо, виждал се това. И представи си, намират цялата е съсечена и виждат до него един жертвеник и един вол целият изгорен. Намират го целият изпечен.
И си каза пак Бог показа милост, може би, защото извикаха. Сега знам, че извадите стихо и ще кажете. И, нали, ако извикаш, аз ще отговоря, казва Бог. Нали. Има нещо за Бог, което, може би, така трябва малко по-сериозно да го подвигам за нашия Господ. И това е, че да, той бие наказва нези, които люби. Той бие наказва, когато се грешат, особено нези, които имат завет с него. Но, виждате ли, понякога робството или теглилото е било толкова голямо и Бог в милостта си казва, как да ги... Някой сега ще каже, брат, ти не си прав, тока тема покаяне не може да стане. Абе, аз да ме питам ви като родители, понякога път, като сте наказвали децата си, дори те да не са се поправили съвсем, не сте ли опитвали да търсите друг път към сърцето им? Не ви ли идвало жал? Дори да е, дори към най-лошото дете в семейството, не ви ли идва жал? Защото е твоето дете, а? Идва ли жал? Или не идва жал? Или ти е все едно, а? А не говорим за Господа на силите. Има неща за Господа, които ние не знаем, не разбираме. Нямаше. Те извикаха към Господа в това, не знам какво, как го разбирам. И следва нещо много интересно. Нека само да прочетем слово. Така говори Господ Израилев Бог. Аз ви изведох от Египет и ви изведох от дома на робство. И избавих ви от ръката на египтяните. Тоест, египтяните знаете, че е преобраз на света. И от ръката на всички, които ви насилваха. Какво правят нечистите духове? Насилват ли там? Насилват. Спомних си мази вечер, като се молих за Мери, онази жена, за която говорих неделя. Вали три пъти се боли по телефона за освобождение. Каза, толкова ми лекови, че се скривам направо. Е, викам, твърде дълго време си нося на този товар. Сега е време да се поспиш. Вече ти е леко. И като ги избъдих, ни демони ти, кой ги прави? Кой ги прави? А, избъдих ни. Правите ли разлика излизане от робство? А, то е много интересно. Когато Бог не спасява, нали, какво прави? Изважда ли от робството, така и за земя от Египет, така ли? И за земя от Египет. Тоест, вече не сме роби на Сатана, а вече ставаме синове и дъщери на Бога. Супер! Обаче забелязвате ли? Пустинята е място, където Бог да направи необходимите промени в характера, нали така? Обаче, забелязвате ли, обещаната земя не е само Новия Йерусалим. Обещаната земя и обещаните неща и наследства има и земни аналози, нали така? Не всичкото, има основното ни наследство е в небето, нали така? Но Бог дава ли ни от своето наследство дори в този живот? Да. Да питам аз. Дава ли? Какво трябваше да направят израелитяните, като влязаха в обещаната земя? Да изпъдят, да изгонят, да прокурят, да избият. Какво? Всичко нечисто. Виждате ли, в обещаната земя, тук дори сега като преобраз на нашите души. Каквото изпъдиш, каквото изчистиш, толкова повече да владееш. Като се връщаш към бидолите, враговете и те се завръщат.
Сега се налага пак да ги избързат, виждате ли? И много интересно. Айде да продължим надолу, вече 10-11 продължаваме на четем. И рекох ви, аз съм Господ вашия Бог, да не почитате боговете на амореците. Значи, то не е било отделни хора да ги почитат. То е било масово. И как ти са могли да си отговорят, че се покланяш на друг Бог, а викаш към живия Бог? Да ти помага. Ама не е ли в живота тъй? Уповаваме на себе си или на хора и после и се проваляме и после Боже, а ти защо? Ами че дойде ли при мен? Ти дойде ли при хората? Ти уповаваш на хора. Уповаваш на себе си. В чиято земя живеят? Те вместо да ги изгонят и да изгонят и културата им и религията им, те са потопили в това. Не искам да използвам думата асимилиране. Обаче вие не послушахте гласа. И 11 стих. Сега става интересно. Няма да го чета изцяло, но е много интересно. И ангелът Господен дойде да седна под дъба, който е в Офра. И един от най-значимите събития на срещи на Божии хора с Христос е било под дъба. При Авраам беше на Мамрията. Тук е също на дъба. Всяко изровенето не ме става, че има дъб. Силно така, който е в Офра и принадлежеше на... Малко трябва да се измести машината. Така. Да. И принадлежеше на Виезереца и вас. А силно Гидеон чукаше жито в рена, за да го скрият мадианците. Не знам, аз не съм бил по този време с тези слинови, ама... Аз доколкото знам, в рена са събачка грозито. Явно доста скрито място е било. Ще кажеш, брат, всеки оцелява както не е добре. И добре е, като да не бъде, когато дяволът подгонил някой християнин, какво значи? Ами, опитаме се да оцелим, бе, брат. Бог каза, побеждавай го, съпротивявай му се, воювай доброто воинствено. Бе, брат, гледаме някак си, тъй да мърдаме. Но Бог не иска да мърдаш. Бог иска да живееш за Него. Бог иска да живееш Неговия живот. Той не иска да живееш твоя живот. Знаете ли какво съм разбрал? Че при кръста на Христос, след като си спас... Значи, единственият път, когато отиваш на кръста на Христос, първият път, ти не носиш кръст. Но там насетне, който иска да ходи при кръста, трябва да си носи кръста. Ако искаш кръста да направи нещо в живота ти, ти трябва да си с кръста, който Бог ти е дал да носиш. Иначе няма как да стане нещата. Само веднъж можеш да дойдеш без кръст при Исус. Първият път. След това трябва да си с Него. Ама не някой да ти го държи там отзаде. Сега, знаете ли какво би казал един светски човек? Би се пошегува, ще каже, аз ще условя никога на отца на залата, ако не, тъй по-леко да ми. Да, ама не. Добре, а знаете ли всъщност защо Исус по пътя вече не може да носи кръста? Той важен кръст го издържа. Той не е това. Защото просто отец го беше
изостава, той нямаше сила вече да носи. И вече идваше смазващата сила на нашия грех. Дванайсти стих. И ангел Господен му се яви му каза: Господи с тебе, мъжо силен и храбър. И започва да говорят. Бог му казва: Гедеон казва: Господ беше с нас, щеше да нас освободят младенците, ще останат те трите. Но той не разбира, че говори с ангел Господен, това искам да ви кажа. Той го разбира накрая чак. Гедеон говори както всички хора. Така говорим и ние по плът. Мен Бог ме оставил, мен Бог ме е забравил, виж как се чувствам, виж какво преживявам. Пък вместо да взема да се покая, че съм тръгнал с идоли, аз няма да забравя християн, като се беше изгубил. А понеже гощето за голяма мене да имам син, да имам дъщеря, че викам, че син да не се роди при. И по някаква причина явно, както Яков и Йосиф, беше ни така някаква слава в момента. Ама Бог не ги търпи тези работи. Изгуби се и като казва: Господи, ти си дал, ти си го взел. Край. Няма да оспоря. Прие го и благодаря на Бога. Точка. И ти от са прибрал. Ама от тогас и ми е слабост. Много внимавайте какво слагате там. Бог не съжигува. Никой не може да взема неговото място. Не може да му предложи на Господа трона на живота си, и после кажеш: абе, що не станеш? Някой друг да седи. Ама Бог няма да възпротиви. Обаче ти шкоти. Щото който и да седне, ще отвори, ще отприщи яда. Разбирате ли? Ако някой друг седне на престола на твоя живот, това ще отприщи яда в живота ти. Бог не се шикува. Помните ли старите дограми? Къде сложнахате? Дори малко да почна духа студено, почваш парцалито напред. Знам какво. Удела, аз поне удела слагахме. Боже, какви работи сме слагали. По някакъв път се чувствам, че съм преглото. Другия прозорец е там, аз съм там. И от суто, че ми са веко са съвече. Виси ми кажа, че с шапка не трябва да спа. Виж колко малко студ и колко неприятно усещане. Представете си, говорим за ада, говорим за ужасни неща. Така. Тук той се оплаква, както ние по плътски се оплакваме да не бъде. Никога не се оплаква. Да видим нататък, 14. И Господ погледа към него и му каза: иди с тая твоя сила. Коя сила? И ще освободиш Израиля от ръката на мадианците, не ти ли изпратих? Аз. Бре, и представете ли си? Той не е знаел до този момент, че е бил помазан и благословен да бъде изпратен да воюва и да спечели битката за Бога, за Божията сила. Да имаш помазанието и да не знаеш. Да бъдеш толкова силен и мъдър, толкова мъдри неща прави. Само една грешка прави тя, много сериозна накрая, но щото пише в главата на вярата, той се крил от мадианците, а той е толкова силен, ма да представя.
какво нещо Бог да те помаже и да те изпрати? Ще каже, брат, чакай се, няма нито сънища, нито видение. Тук Бог му се явява. Наяве. Във физическото го вижда, разбирате ли? После, 15 стих, само го погледнете. Той казва абсолютно същите неща, както Саул се е чувствал преди да бъде помазан за цар. Какво му каза Самуил или ден? Каза ти в началото, виждаш себе си като някой малък. Когато Самуил помазваше първи път, първото помазание за цар на Давид, чак седмия беше Давид. Не този, не този, най-малкият. Сега както, не знам, един брат казва, че овце пасяли само тези, които или са незаконно родени, може би, или също това не е казал за незаконно родени, но тези, които не са били истински синове. Аз не знам дали е така, но истината е, че на Давид, баща му беше, Есей беше му поверил основната част от работата. Докато братята му ходиха и воеваха. Ама вижте, който е бил овчар, после как добре пасе Божиите овчици. Боже е върна така. Моисей беше ли овчар? Добър овчар ли беше? Е как тази стана толкова добър? Той не беше ли се разглезил, аз напитам. Не беше ли се разглезил той, като беше там в отвореца на фараона? Еми не е бил. И пак Бог има пръз във всичкото нещо. Кои бяха едни от първите, които видяха Исус роден? Тъй, че слушайте овчарите. И тия Бог ги е сложил овчаря. Гледайте. Пастирите. Саул виждаше себе си малък, после му порасна работата и забрави Бога. Той също се виждаше малък. И много другите се виждаха се малки. Виждате ли, Бог винаги използва и избира нищожните, малките неща. Винаги издига смирените. Обаче, когато ти се издигаш, падаш. Ето ти каза, аз съм най-малък. Даже той по възраст всъщност казва, че не е малък. И затова, когато в последната битка хваща двамата царе, той ги убива не защото иска да ги убива, той няма намерение да ги убие. Но там каза на едно място, каза ви, защо убихте ни хора там, в един град? Каза, видяха ли са царските и царски синове, каза, като те ли изглеждаха. Той каза, знаете ли, че това бяха синовете, каза, на майка ми. Ако бяхте ги пощадили, заклевам се, че нямаше да... И казва на младия си син да ги уби, обаче той го дострашава, го направи. И те му казват, ами то според човека и силата му. И той вали и убива едно от. Но се стигам до там. 16 стих. Какво нещо е? Какво нещо е Бог? Но Господ му рече, непременно аз ще бъда с тебе, ти ще поразиш мадианците като един човек. Сега да не го изчитам всичко. Той е бърза да приготви някаква трапеза за... Въпреки, че чува тези думи, той изобщо не е наясно с кого говори. Слага го, прави там една чурба, той казва, излия, той което си направил. Той се моли и не, той слага ръката си, жезъла си, ангела Господен и всичко бива изгорено със огън. И чак тогава той, чак тогава той е разбран. 21
Тогава ангел Господен простря края на жезъла. Това нещо, Бог да одобри жертвата ти. Той искаше да нагости ангел Господен, но Бог го прие като жертва пред него, като си изгаряне. И докосна месото и пресните пити, излезе огън от камъка, да пояде месото и пресните пити. А след това ангелът Господен изчезна. Изчезна, знаете ли какво значи? Вече не е бил явен за учителя. Не е бил явен за физическото. И като 22-ри, като видя Гидеон, че това беше ангел Господен, Гидеон каза, горко ми, Господи Йова. Вижте, той направо се е разтреперал. Той осъзнал кого е видял. Защото видях ангела Господен лице в лице и Господ му каза, тогава чува Господа, мир на тебе, не бой се, няма да умреш. А Гидеон издигна там алтар на Господа и го нарече Йова Шалом. Господ на мира. Сега разбирате ли това слово за двете слави? Че ако Исус не беше взимал изгубената слава на първия дан, за да я запаси за нас, този разговор така не може да проведе. Разбирате ли? Нали се спомняте, когато Господната слава мина покрай Моисея, той го видя само кръп. Даже Бог го затули с ръка, защото казва, видиш ли ме? Ти си умрял вече. Разбирате ли? Толкова пъти се явява Христос, аз съм изумен. На всички значими мъже Бог се явява. На голяма част, ай така да кажа. А как ви значи? Йова Шалом. Като ти в Израел, човекът е Шалом. Значи, обърнаха се към идолите. Извикаха към Господа. Дали обърнаха се към идолите, мадианците дойдоха да крадат плода. Извикаха към Господа. Бог изпрати пророк. Нарочно искам да го опиша всичко. Бог изпраща пророк. После, Христос се явява на Гидеон. И му казва каква е целта на твоята мисия. Да унищожиш мадианците и другите там. Следваща стъпка. Бог идва на сън и му казва, ни хубаво се видяхме с тебе, ама сега ще махнеш идола от дома на баща си. Той го махне. Това обаче предизвиква следното нещо. 120 хиляди, т.е. не 120, 135 хилядна армия влиза. И знаете ли къде се възстанява тази армия? На място, дето просто ако не го прочетеш, даже можеш да го помислиш, точно там. Точно под хълма Мория. Долината, ако не се лъжа, долината Кедрон. Точно там се разполага всичко. Били се каза като скакалци. Опълват чатри, всичко и се приготвят да се бият. Как те някой някъде ще ни събори нашите богове? Идват мадианци, амаличани и казват източните там жители и народи. След като идват мадианците, той казва, аз все пак искам още един знак,
че имам силата от тебе и че ти ме изпращаш да ги победя. Ще кажеш, бе брат, това какво ще има с нас? Ще ви кажа какво общото, защото когато Бог дойде с откровение в живота ти за твоята мисия, когато дойде с откровение, било на сън, било във видение, било на явене на сън, той ще ти разкрие целта на живота ти. Той ще разкрие враговете ти. Когато Бог ти се изяви, той ще покаже кого трябва да побеждаваш, кого трябва да махнеш. Ще ти покаже идолите, ще покаже кое е отворено вратата на дявола, да се покаеш от него и какво трябва да направиш, за да изгониш неприятеля от сред себе си. Интересно, че в много случаи, дори както при Авраам, Бог предварително казва, аз ще те направя голям народ. Така. Обаче, пътя, докато влезе в това благословение, дори неговия личен път, не е бил много лесен, нали? Но не е бил лесен. То Бог като ни каже, о, аз ще те използвам за той, и ние, супер. Обаче, като почнеш да минаваш по пътя до там, да се изпълни това, ще кажеш, бери, то трудна работа. Без Бога няма да се справя, нали? Едно от най-хубавите неща при Господа е, че не ти дава да носиш по-тежък кръст, отколкото можеш да носиш. Не ли тъй? Бог никой не ни предлага кръст по-тежък, отколкото знае, че може да носи. Тъй, че като си харесва някои служители много, да вземете да си пожелаете техните кръстове. А, брат, де? И Бог и той, зато е твой, по-малък, по-малък. Ама аз искам мъртви да възкресявам тук по 30-50-100 човека. Не, не. Аз ще можеш да извървиш пътя до там. Ама аз тя само искам да се моля. Става съм. Ти сега си кажеш, при апостол Павел, при с хиляди вярва. Той станал, не станал. Обаче като стана въпрос, като го пътнаха там от една скала, като го фанаха и ми разбойници там, като го фърнаха на дъното на море, ти представя се да хвърна долу. Да си бил по морски дълбочини, да те хващат разбойници посред пътя. Ти представяш, ако не си с Господа, ще ти мога да се забръш как се казваш. Защото и не е филм, той се случва в истина. И там, като чети ти второ Коринтияни, кое беше 11-та глава, не беше? 10-та или 11-та глава, където описва всичките си случки. Ти си кажеш, Господи, сега си казваш, Боже, моят кръст, колко е величък. Сега ми олегна, нали? Олегна ли те? Така. Имаме още малко време. Слава на Исуса. Той каза, вижте, на хармана ще сложа едно равно. Първи път показа да... Първи път, ако падне руса само на руното, а почвата около нея стане суха, значи ти ме изпращаш. Бог го направи. Обаче на другия ден, явно той малко като нас е, тъй си да се почесал. Ами, Господи, извиня, че пак такова начин. Але на другия ден, ако може руното да е сухо, а почвата да е с руса, Бог пак. И сега, за пресяването говорих, но да го кажем точно както е било. Авиазерците, това е мястото, където той е живял, Офра Авиазерска, 32 000 са били срещу 135, значи 100 000 са били по-малко. Обаче каза, който го изстрах и трепя, няма проблем да се прибира в къщата си. 22 000 си тръгват, се прибират по домовете. Остават 10 000.
Между другото, ще ви кажа нещо, което повечето от вас сигурно не знаят. Малко от история на Америка. Това е съвсем сериозно, което ви казвам. Имайте предвид, че 30% от тези, които са участвали, никога не са стреляли изобщо с пушките. Просто не са смели да убият никого. Другите, значи на всеки 10, само 7 са стреляли. Някои пъти по-малко. Другите било страх да го направят. Просто трепирали и те състояли. Това е истината за нещата. Викваме се, че отиваш на война и те са кефиш, фащаш и почваш. Дори за един светски човек е. Други си ли почват да действат? Така, излязохме сега от конфликта от гражданските войни и минаваме нататък. 32 000, 10 000, 300. Знаете, там за водата е това. Сам пастирите преди 89-та много обичаха тази история. И те казваха, защо тези купи, които пиеха в ръка, защото можеха, казват, да заобинат дали някой враг няма наоколо да са в готовност. Ем пиш, ем бираш. Ами иначе ти като се наведеш, стават без защита. Е, може да ви само една сянка на някой, който се махва, но ти вече като се обърнеш и се скъсяваш с малко. Така, знаете ли колко е 300 от 135 000? 450 пъти превъзхождаща 300 човека на... Вижте, какво значи Бог да е с теб? 450. При първата битка. Защо ги казваме тия сънища видения откровения? Малко откровенията намесихме. Защо? Защото откровението променя мирогледа ти, начина на мислене, цялата ти настройка. Затова е важно християните да имат откровение всеки ден от Бога. Това ще промени. Откровението има може би най-невероятната сила да променя вътрешните настройки. То променя изобщо начина, по който вижда света. Виждате, сърцето ти става друго. Ако е било до сега в страх, то се облича в сила. Ако си бягал от враговете, спираш да бягаш. Знаете колко ще бъде объркан дявол? До сега си бягал от него и защо кажеш, ела сега тук, къде ще остане. Ах, той сега не бяга. Разбирате ли? Така. И вижте каква мъдрост подава. Той знае откъде ще минат, като тръгнат да бягат. И се обажда там на съседните племена, сега да ги изброявам пак там, три племена поне. Те ги погват. Много падат и един друг се избиват там в стана. Тези, които успяват да избягат, другите ги довършват. Стигат до ефремците. Те успяват да хванат двама от началниците и да ги убият. И ги занасят дори при Гидеон. Даже малко са му сърдити и казват, ти що нас не извика на битката и тъй. Казвам, а те обаче, виждате ли кого сте обезглавили, аз да съм хванал някой? С една дума, перефразирам. И те казаха, успокоиха се. Останали са 15 000, 120 са умрели. Останали са 15 000. Те са минали оттатък и отдам. И вижте сега, какво нещо, много искам да го кажа това нещо. Съдии 8 глава, 4 стих. Направо съм изумен какъв е Бог. Колкото по-внимателно разглеждаш всички събития, какво нещо е Бог да ти даде и да те помаже с сила? И като дойде Гидеон при Йордан, той премина с колко човека? Изобщо от някои от другите?
Няма никой. Той ги остава, той ти е гони. Той гони двама царе. И като дойде Гидеон при Йордан, той премина с 300 мъже, които бяха с него, уморени, но пак преследвайки. И знаете ли какво се случва? От засада, без да го очаква, той избива всичко. Хваща и царете и понеже са посегнали на неговите братя, той убива и тях. С 300 човека. Ако бяха други, ще кажат, ти сега колко път се надяваш с нас тук 300 да успееш? Каза, дори бяха изморени. Спомните ли си на четвъртък? Врагът трябва да се гони, докато се изкорениш. В обещаната земя не трябва да останат. Ако има идоли, това ще отвори врата за нечисти духове. На първо време ще почнат кражбите на реколта и добитък. Обаче, знаете, че колкото повече потъваха в идолопоклонство, какво? Те влизаха в робство. Асирийци, египтяни, айде ще кажа това, тъй. Египет, айде, те тогава не са имали самосъзнание за нация. По-скоро са имали съзнание на робска нация. Добре. Но пак, трябва да ви кажем, Египет, Асирия, Вавилон, Мидоперсия, гърците, римляните и сътремляните са разпръснати. Последно Ерусалим е освободен 1917 година от турците. До 1917 е било турско. Ерусалим. 1917 англичаните освобождават Ерусалим. А по 48 година вече се установяват като държава. Събират се там и решават тази територия да се даде на Израел. Откакто и си тяхната земя. Лошото е това, че имало палестино-филистинци. Ами вижте, понякога Бог оставя по някой трън, за да може да се обърнеш и се спиха Бога. Аз много се съмнявам, че останат филистинци, палестинци и всякакви, говорим в тези очертания на тези земи. Когато Бог се изяви в Израел. Но имам съмнение, че нещо от някой друг ще остане там. Защото при тази земя на Авраам, Исак и Яков, това е царството на Давид. Знаете ли колко години са между, сега да не кажа смъртта, да кажа от времето на Давид до идването на Христос? Точно толкова, колкото Христос ще царува на земята. Да. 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 Просто чета така. Смисъл ми, да, как да го разбирам, то го пише. Че около 1000 години преди Христос се е царувал Давид. Аз няма как да го знам. 1500 са от Моисей. И нищо не няма. Да ти кажа, благодаря, че си помисля, че Бог да има откровение за това. Защото е възможно Бог да открива години. Абсолютно си прав. Ние прави, сега няма какво. Но въпросът е, че ни ползваме с пророчници. Но имайте предвид, че примерно, прави Мустафата, ще ви кажа защо. Когато Бог говори на Авраам, той каза ли му точно поколенията и годините, докато излезе от робство? Бог каза ли? Да. Някъде да го е цел. Така че Бог може да каже. Книгата Даниил, книгата Откровение, книгите Езекиил, тълкования на други сънища, на царе и такива, направени от Божи пророци и Божи хора, всичко говори много точно. Така.
Между другото, пропусна да спомена, че след руното пропуснах един много важен момент, само дайте още малко време. След руното Бог му дава невероятно уверение да чуе сън на човек от стана и тълкованието на друг човек от стана. Но, понеже за това говорих и предния път, аз към сам да мене един стих. Съдия 7 глава, 9 стих. Много искам така да го погледнете стиха с духовните си очиговещи. Абе, винаги гледате на словото с духовните очи. Просто като го прочетеш и ти да се разплачи от радост. Още няма битка. Още нищо не се е случило, разбирате ли? А вече битката е спечелена. И в същата нощ Господ му каза, стани, слезна стан, защото го предаде го в ръката ти. Вижте ти, което Бог сложи в ръката ти, никой не мога да вземе. Край. Сложи, само Бог да е. Да не е друга ръка. Не може. Представяш ли се? Влизаш в стан, където ти си с... А той е с слугата си фура. Влизат. Така, айде каза, вземи слугата, защото ако те е страшно. Двама човека след 135 000, които ако да видят, ще те транжират. Те просто ще те разкъсат. Даже може с голи ръце да ги разкъсат. Те колко от нас биха го направили? Те? Ще кажа, брат, не сме в Новия Завет, съм си ли са, помни са, няма такива неща. Се си спомням оне видеозапис с оне пастор, свършвам, който е който бяха му нахлузили горящата гума и той гореше. Също се знам дали беше пастор, защото беше християнин и всички гледаха отстрани той как изгаря. Аз ще казвам още едно, защото те много ми... Има един въпрос така, който... аз съм го казал това нещо. Спомням си небесния мъж, като дойде в България. Те, нали, те се кажа за китайца. Просто не искам да звучи като съдене. Не знам, те очакваха някакво супер слово на някакво дело. Той просто даваше свидетелства за... за това, кое Бог ще бъде. И говориш със все обикновени неща. Някак си те усетих в... не знам, в духа се усети как другите хора бяха с някакви, не знам си, очакване сега, което тук ще направите ли сега нещо, ще направите ли. Той нищо не прави. Той дойде просто да сподели неща, които ги преживява, неща, които са се случили в Китай. И си казвам, да не би, когато Бог се явява по определен начин в живота ни чрез хора, ние да пропускаме тези неща и самото неразбиране, даже самите ни очаквания показват дали сме в духа или не сме в духа. Вие какво мисля, че когато Исус се явил, той какво каза? Вие да не сте мисли тук някаква тръстика. Те люлеща да видите нещо. Искате да видите някои номера, цирко изкуство, театри. Какво? Какво искате? И пропуснах още едно нещо да кажа за Гедеон. Какво значи да не разпознаеш Божия помазане? Той е общо малко те с небесния мъж. Когато той минава Йордан, за да довърши останалите 15 000, минава пред Сухот и иска да нахрани момците си, там войниците си. Те му отказват. Отива в Фануил и те му отказват. И знаете ли довода какъв е бил? Казва, че ти да си ги фанал. Като ги фаниш двамата, тогава
ще го нахрани. Представях. Да не разпознаеш Господната ръка. Да не разпознаеш Господната ръка върху Божия помазан. Ще кажеш бе, брат, абе ти слепи ли са, че той с 300 човека, 120... Е, вярно, че част от хората са убити от другите племена, но голяма част от хората са паднали още там с факлите, с тръбите и като щупват съдовите с вода, разбирате ли? Всъщност не знам дали са били пълни, пише водоноски, сега не знам дали. Ние всъщност не са били пълни, сигурно за да може да се чуи изтрушаването. И си казвам, абе то какво чудно има? То в Бог в живота на Израел такива чудеса направи. И, те, и точно той поколението видя всичките чудеса на Бога, измря. И сега като си спомня ни в нашия живот, колко чудеса Бог и как позволяваме по някой път, както казва греха, който лесно ни спита. И къде са сплита? Все да го примете си на краката. Те, увива ли са ли краката с нещо и са пробвате да държите? Знаете ли защо се казва обувки на благовестието? Даже Оно слово казва колко прекрасни са нозете на ония, които благовестват. Нозете в планините ли вижда? Колко прекрасни са казва. Защото нозете ще те закарат на мястото, където трябва да свидетелства за Христос. Тъй като гледам, сме много духовни хора и много обичаме да говорим, няма общо и да свидетелстваме, нали? Повечето сме тъй, почти всички, направо сме всички. Обаче, виждате ли къде ни е понякъде греха? Като стане въпросът да ванем малко с отиването, сега, ако има някой да ти го достави сега тук, Бог да ти го достави, и те да кажеш, сега ще ти говоря за Бога. Бог иска да те изпраща, ходиш, и отиваш на мястото. Да, ама Бог няма да ви прати иначе. Той ще ти прати, ама той иска да види твоите крака опути, духовните ти и даже физическите, да се ти опути за ходене за Бога. Знам, че света много обича дистанционните обучения. Но, братя и сестре, няма нищо по-добро от проповедник, който да дойде и да благовества лично човека. Това не може да се сравни нито с нито телевизия, нито интернет, нито интеркъсмет. Защото като спре тока и... Забелязали сте, забелязахте, че дори да спре тока, вие имате силата да говорите. Слава Господи. И не загубвате подвижност в краката си. Какъв е извода? Използвай краката си да свидетелства за Христос. Бог да ни благослови, свидетелства и нужди.